Ти си ми за това. И с моето момче. Благодаря много. Колко сина ми и дъщеря имам. Така, завърши изпитването с България. Дай Боже да направим така, че да се върнем. Да. Все вярвахме, вярвахме, но вече се отчаях. Ще дойде. Ма, ще дойде. Фанали сме се наистина, повярвайте, не много сериозно. Аз имам много голямо предчувствие. Ако застане пример Борисов до господин Петков, значи на кой ще, за, към кой ще се ориентира? Нали логично? Към по-млади, естествено. Здравейте. Много приятно сме заедно. Разбира се. Аз им пожелавам успешна кампания и наистина дано нещата така да имат добро развитие и завършен край. Кажа, страхът е огромен, да. По простата причина, че всички искат промяна, да. Но не всички смело застават, много хора стоят зад вас и много хора разчитат на вас. Власт и пари, нали, само с кръв се дават и много трудно, разбери го. Разбрах, битката ще е голяма, да. Нали? Битката ще е голяма. Живи и здрави сте. Благодаря, че сте младите хора, ще е пътичко. Еми, борим се. Браво, истината. Че трябва да свалим тази машина. Искаме да ви пожелаем дано, колкото може повече положителни промени да се страха ми се иска да направим тото за и сина ни да се върне тук. Той къде? Във Вашингтон. Въщата, да. Това е бъдещето, това е България, това е за здраве. Живи и здрави да се всички и ние около вас да ви помагаме. Супер си много! Благодаря.